ти хвалиш Исус, Йешуа Божия син, нещо се случва. Атмосферата се променя. Мястото, на което стоиш, може би е същото място, но в духа нещо се е променило. Хвалата към Бога, кажи хвалата към Бога. Тя е като благоухан тъмнян. Тя е жертва, която Бог харесва и обича. И тогава нещо се случва. Небето и земята, мястото, на което ти хвалиш, се съединява. Бог излива! На това място има изливане точно сега. Рамасатарде хендерендесия, мансотоя, Рамасендерея. Господи, духни върху всеки един, който е дошъл на това място. Аз се моля за огъня на духа. Нека слезе върху всеки един и нека запали всяко едно сърце. Нека никой не си тръгне от това място празен, но нека всеки един, който е дошъл на това място, да се изпълни с твоя огън. Ако ти искаш огъня, включи се.